Здравейте, дами и господа, хора, жители на а, всички градове, които посещават Созопол. Искам да ви разкажа една история, която е свързана тук с Viva.com в Созопол, както и с пратки, които са свързани и с Еконт. Първо ще ви кажа да не поръчвате стока до адрес, защото ще изпаднете в един омагьосен кръг, в който не може да си намерите пратката. И тя ви връзва да не ходите никъде, защото нямате връзка с куриера, нямате представа кога ще дойде, по кое време и така нататък. Посочен е телефон на куриера, когато получите СМС от Еконт, но нямате връзка с него, така или иначе. Така, изпаднах в следната ситуация. Заявих си онлайн, тъй като бях на плаж, заявих си онлайн телефон с преподписан договор. Съответно се оказах в един омагьосан кръг. Започна се, значи на 15 заявявам услугата, на 17 чак се пуска към куриерската фирма, но вече сме 20, аз все още нямам никаква информация. Започнах да звъна в Екон, в Viva.com, кога евентуално ще пристигне, тъй като съм вързана с това, защото не ме предупредиха да го посоча до офис на Еконт, за да пристигне там, тъй като има и документи, които трябва да се подпишат и съответно няма как да ангажирам някой с това да ми получи пратката. В един момент се оказа, че аз 6 дена буквално не мога да изляза някъде много набързо и всъщност звъня до централата на Еконт. Те не могат дори в Viva.com първо, звънях на стотици пъти, не мога да ви кажа колко, с най-различни хора говорих, докато най-накрая ми дадат товарителница. Чрез тази товарителница аз разбирам, че е в мобилен офис пратката и съответно решавам, че ще я изчакам, но до кога не се знае. Обаждам се на Viva.com, тъй като бяха ме уведомили, че от 2 до 3 работни дни ще бъде при мен. Тя превиши тези дни и съответно им държа сметка, нали, защо пратката все още не е при мен. И те ми казват, госпожо, максималният срок е 10 дни. Само, че никой не ми е казал такъв срок. Както и да е. Впоследствие реших, защото крайно нуждаеща съм от мобилен апарат, тъй като моят е щупен. В същото време съм за кратко тук и им обясних, че аз ще си тръгна и де-факто няма да мога да си получа пратката, както ми е заявено, нали, за срок 2-3 дни. Аз горе-долу съм си го заявила и се съобразявам с дните. Така, след като видях, че не се получава, нямам връзка с куриер, нямам връзка с звъна 1000 телефона и в един момент реших да отида в офиса на който се намира в Созопол, има офис на Viva.com, реших да отида да си направя договора там и съответно да си взема мобилен апарат. Обаче какво се оказва? Оказва се, че всъщност аз не съм отказала пратката, която не съм получила, не съм подписала, но не съм я и отказала и поради тази причина аз няма как да мога да си взема на живо в офис каквото и да било. Което е абсурдно, тъй като аз не съм се подписала. Аз съм заявила услуга, но тя така или иначе не е пристигнала при мен, не е по моя вина. И съответно страдащия кой е аз, защото не мога дори да направя отказ. Отивам в Екон да направя отказ и се оказва, че не мога, защото това не е офис. Това е... с куриера нямам връзка и не мога да направя отказ и при куриера. Звъна в централата по същия начин ми се казва, че правя отказ, но в същото време пратката все още си фигурира и не мога да направя отказ. Така че аз в момента стоя и чакам Viva.com или Еконт или който и да било там отговорен да реши да ми достави дадената стока, защото в противен случай аз не мога да отида да си закупа каквото и да било от Viva.com до мобилен апарат или да си преподпиша договор, защото аз не съм я заявила. Не съм се отказала от услугата. Ако ми кажете, че това е нормално и в каква държава живеем,
Аз не смятам, че е нормално да се къса връзката между куриерската фирма и, между другото, куриерската фирма не е само с Viva.com, но и с Еконт като цяло. В Созопол ви казвам в офис или до адрес. Просто да знаете, не пожелавайте Еконт. Поръчайте си другаде пратка, Speedy или някой друг куриерски офис, BoxNow или разни други. И на Емак има също. Но ако имате опция да избирате куриера, не избирайте Еконт. Защото аз за първи път изпадам в такава невъзможност аз да мога да си свърша каквато и да било полезна дейност, без да съм получила в момента това, което съм заявила. Да не мога и дори да го откажа. Да не мога да го получа. Да чакам нещо, което ще благоволи да дойде, може би, от Китай. То от Китай пристига по-бързо. И затова ви казвам, аз държа много да се гледа това видео на много места, за да се разбере, че тук е абсолютно безобразие. Първо, Viva.com, нещата, които налагат като правила, са безобразие и абсолютно хората са лишени от спънати са, тъй като нали сами разбирате, че ако един човек е заявил телефон и преподписан на договор, той няма как да преподпише един договор два пъти. Защото той самият няма да иска да плаща две договорни взаимоотношения на някаква тарифа, която е непосилна за него. И де-факто единият договор би следвало да се анулира от другият. И това е абсурдно, заради такова нещо, да не мога аз да се изключа в офис. При условие, че услугата не ми е пристигнала, и аз мога да я чакам с векове. Това означава ли, че тя може да не пристигне тази пратка, примерно? Какво ще останам висяща ли? Защото съм заявила услуга. Не трябва да има връзка с куриера. Трябва да може човек да се откаже, независимо какво е решил да прави, защото дори от кредит можеш да се откажеш, а от Viva.com и от куриерска фирма не можеш. Затова ви казвам, хора, надявам се да бъда чута и видяна. Също така бих писала и до медиите, бих писала до всевъзможни, всички възможни места, където може да се случи, защото, вярвайте ми, аз имам в момента начислена сметка, звъняла съм, не мога да ви кажа на колко много хора от Viva.com, на колко хора от Еконт и къде ли не, за да успея по някакъв начин да задвижа тази мудна система, която се движи по този начин, за да успея да получа нещо, което искам да платя, преди да си тръгна и за да мога да си тръгна, тъй като, пак ви казвам, на мен устройството ми е счупено. На мен телефона ми трябва, за да мога да си пусна навигация пътувайки. Аз съм го заявила достатъчно време преди да си тръгна и се оказва, че аз няма да мога да си закупя устройство. Ще трябва да отида на свободна продажба да си купа някъде скъп телефон, защото просто Viva.com ми отказва това. И в крайна сметка Viva.com иска клиенти. Тези хора, които са в кол-центровете, също искат клиенти. Онлайн продажба не може да се случи. За страховка отидох да си сключа в Viva.com, нямат бланки. И заради това, че нямат бланки, аз не мога да си направя застраховка. Тук действително Созопол на доста места има някъде дилъри, но в крайна сметка, нали, Viva.com ни предлага някакви опции, които да ни улеснат. Ами вие представяте ли си да бях си пуснала и застраховката онлайн и да си чакам и нея един месец,
и да ме глобят някъде по пътя, Viva.com ще ми плати ли тези глоби? И така, хора, качвайте видеа, свързани с това и коментирайте, защото нещата наистина са излезли много, много, много извън контрола, извън нормалното, границата на нормалното. Искам да ви кажа, че просто тази система не работи. Или Viva.com да си смени куриерската фирма, или да се смени начина на водене на каквито и да било преговори, и също така да има опцията да лавира с клиентите си, тъй като има и патови ситуации, в които човек може да изпадне. И съответно аз, отивайки в офис, да мога да сключа договор, а не да ме пращат в 10-та глуха, чакайте си куриера. Ма кой точно куриер да почакам? Кой точно куриер? Защото аз имам името му, имам телефона му, но нямам връзка с този куриер, при условие, че дори в централата на Икон съм звъняла и те са му подали сигнал, че този куриер трябва да се свърже с мен. До ден днешен не се е свързал. От вчера го чакам да благоволи да се свърже с мен. Вече е почти 6 часа и се надявам искрено куриерът, ето сега надничам през прозореца, за да видя дали колата, която се движи, не е иконската кола. Което, разбирате, само по себе си до каква степен вече са докарали нещата до ескалация. И в крайна сметка българите сме една недоволна нация, една крива нация. Ние сме такива, да, но ние сме, защото напрежението е всеки ден. И ако трябва всеки ден в такива институции да чакаш нещо, което може да си го свършиш за 2 минути работа и да стоиш и да се ядосваш с някакви парадоксални неща, ами разбира се, че ще бъдем криви. Разбира се, че ще бъдем недоволни и някак си ще си казваме защо съм българин, защо съм се родил в България. Защото тук абсолютното беззаконие е довело до това. До това всеки да печели на гърба на хората, тези данъкоплатци, никой да не ги санкционира за това как се неглижира се тяхното присъствие в България, неглижира се, не се проверяват тези неща и се оставя всичко на самотек. Затова ви казвам, концентрирайте внимание тук, тъй като лятото има много туристи и всяка една такава опция би довела до много сериозни проблеми, свързани и с Viva.com, и с куриерската фирма. Също така да кажа, че тук в Созопол Viva.com почти няма обхват. Не говорим, че непрекъснато не говорим за интернета. Интернетът е много слаб. Аз съм с мобилен, но какъвто и да е, дори Wi-Fi да е, който е на Viva.com, връзката е лоша, сигнала също е лош, когато се обаждаш. Моля, подобрете си мрежата, защото ние плащаме. Беше ми обяснено, че това е в сезона. Това не е така. Вече не е сезона. Тук съм все още. Връзката продължава да е същата. Подобрете си клетката, тъй като действително тук в Созопол връзката е лоша. И касае това, че някой човек, примерно, не може да си свърши работа. Ако е дошъл тук дистанционно да работи, мога да ви кажа, че тук не е място за дистанционна работа. Може да намерите някъде добра връзка, но не и на Созопол. Това е, което мога да кажа от мен. И се надявам повече хора да са ме гледали и съответно бих посъветвала тези, които имат връзка с хора, от които зависи, да ми пуснат видеото и да просто позволявам да бъде публикувано където и да било, тъй като го пускам в YouTube. Желая ви хубав ден!